Днес ще играем една доста забавна игра, като имаме теб, как се казваш? Никола. И ти? Иван. Ще играем на две истини и една лъжа. Вие двамата трябва да разберете каква е лъжата от трите неща, които ще каже другия. Така че, давайте, кой иска да започне първи? Играйте камък, ножица, хартия. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Добре. Раз, два, три. Добре. Не съм ходил на басейн това лято. Добре. Ще ходя на море и съм си чупил едната ръка. За мен лъжата е, че си чупил едната ръка, брат. Да. Добре. Значи, като бях на две, направих задно салто, бих се с един лъв и скочих в едно море, брат. Коя е лъжата? Че се сбил с лъв. Значи лъжата е, че си се бил с лъв. Чакай, искаш да ми кажеш, че на две си направил задно салто. Да. Как? Малко помощ, ама то пак се броеше. Двамата печелите по един пакет Мистер Стикс, така че... Добре,